Смятам, че това, което беше казано от Дани Кирилов, е юридическата страна. Вие винаги, когато излизате от тази трибуна, може да представите нещата толкова популистки и толкова неаргументирано, че може действително да внесете определено внушение във вашата парламентарна група. Но, госпожо Нинова, когато имате страх във вашата парламентарна група да взимате ясни политически решения за това дали един народен представител обижда българските граждани и нарича 80% от тях дебили, това е страх. Това е страх. Когато вие толерирате ваши кандидати за народни представители в студиото да се отнасят с неуважение към хората, които са репресирани от комунизма, ето това е страх. Защото вие не можете да вземете никакво ясно, аргументирано политическо решение, за да се разграничите от тези неща, които са неестествени и не трябва да ги има в българския политически живот. Да наричате министър-председателя Борисов страхливец, смятам, че е доста смехотворно. Защото вие самата не може да вземете никога ясното управленско решение, за да дисциплинирате вашата парламентарна група, за да няма депутати, които да обиждат българските граждани. Защото след това изказване, което направи професор Иво Христов, който между другото е един много ясен радетел на демокрацията в началото на демокрацията, защото днес говорим за 10 ноември, той беше един от тези, които работеше в екипа на господин Лучников относно приватизацията и приватизационните неща, как трябва да се случат в България. Сега обаче отиде в другата крайност и стана не европеец, а антиевропеец, защото винаги ни тика на там, където искате и вие самите, вашата парламентарна група, да излеземе от Европейския съюз. Защото имаше народни представители, които излизаха от тази парламентарна трибуна само преди 2 седмици. И те казваха, че трябва да има референдум за НАТО и за Европейския съюз 10 години след като сме влезли в Европейския съюз. Ето това е страх, ето това е липса на политическа позиция, за да се разграничите от тези си народни представители, които уронват престижа на страната и ни отдалечават от европейските ценности. Политическа партия ГЕРБ и министър-председателят на България са хората, които са смели и ще продължат със същия устрем да управляват страната. Благодаря, уважаеми господин Цветанов. Трета реплика, господин Главчев.